Абе, някъде да продават цигари. Пълна е на пазара. Завъртите ще бе. От магазин ли да? Не, с картон не трябва такива да. Ами тук към рибната горка. Добре, завъртите ще спитат веднага, спитат. Ти веднага ще... Добре, мерси. С левка ли? Знаете, цигари някъде към картон да продават някъде, да знаете. Какви цигари искате? Ами не знам, какви има. Мъжки ли? Мъжки и женски. Да не сте цивилни. Цивилни сме, да. Малко прибраха колега. Прибраха ги, бе. И всяко няма да кос. Няма цигари, така ли? Аз ще ви намеря, ама извън. Откъде да вземем? Аз ще ви донеса, ще ви намеря. Ами, какви цигари искаш? Карелия няма. Има Ракел, Руби, какво беше друго? Мерлин, Роза. Ева, има ли Роза? Ева също няма. Те В магазин също ги няма. Има други. А мъжки? Мъжки има. Да види някой. Само на кутия ли? Имам и картони. Те са... Мъжки начки имате? Мъжки имам. Ще покажа. Те са някаква имитация на Карелия, вероятно. Те са други мъжки. Те са тънки. Те са тънки. А някакви дебели има ли? Имам в друга чанта. В друга чанта. И на каква цена са? На 3 лева. Да. Добре. Те са несилни. Някакви 0,3. 0,3 ли ти трябва? Да. Град Свеча. Дай чантата, колко искаш ми кажи. Ето, али са на 0,3 градски, хубави цигари. Добре. 2, стигат ли? Да. Мъжки колко искаш, как е? Мъжки какви имаш? Бухем. Не, те не ми харесват. Други? Бухем такива. А само тези ли са толкова слаби? Да. Примерно да ми дадеш още един вид да ги пробвам. Просто някакъв друг вид да ги пробвам. 0,8-10. Те са за най-силните. Да. Добре, тези мерни ще взема. А те са малко по-силни? Не. Горе-долу. Видите е свъх ще видим. Ако има нещо. Пробвам дали ми харесва. Малко на страни да са бръкни, страшно. Значи ще вчера дай ми едно вече. Аз май на нарече имаш. Кое точно? Да видим каква е рибата. Като ми хареса. Чао.